И така много сериозна проверка срещу отбор от Висшата лига. Игра са много бърз и динамичен футбол. Ние отговорихме така на темпото, въпреки че противника владееше повече топката. Играхме много добре тактически в дефанзивен план и успяхме да отбележим 2 гола. Най-важното, че лагера така премина без контузии, с 4 мача с сериозни съперници. И днешният матч беше просто един завършик на добрата ни игра, която показахме предните матчи. Според вас това равенство ще донесе ли нужното самочувствие на отбора? Тези матчове са в хода като част от подготовката, естествено, че носят самочувствие. По-хубаво да не губиш от такива съперници или да ги побеждаваш. Това естествено е добре за психологическия климат най-вече в отбора. Но изводите, които направихме, така повечето хора играха 90 минути и ние издържахме на темпото на Уигън, което е най-важното, а резултата дойде просто следствие на добрите неща, които направиха в нападение. Завръщате се в Пловдив без ново попълнение. Водят ли се някакви преговори? Няма как да не ви задам този въпрос. Няма, рисковано е, защото момчетата няма да е често към момчетата, които се готвиха много сериозно през всичките положителни лагери. В последния момент да вземем играч, който така през всички положения няма да отговаря на нивото на подготовката, така че на този етап не е обсъждано и мисля, че това ще е отбора, с който ще започнем първенството. А каква ще е програмата на Ботев след завръщането от Австрия? Ние понеделник се събираме на тренировка, готово сме в Пловдив и на четвърти, знаете, представянето на отбора от 6:30 с албанския пилот. Благодаря. Това ще е програмата. Просто аклиматизацията ще не е крайно необходима, защото знам, че има големи горещини. Тук са готвили не повече от 20 градуса дневни температури. Така че днеска мястото, на което играхме, беше доста горещо и това оказа допълнително влияние върху момчетата, но всичко мина както ще трябва. Къде ще тренира отбора? На стадион Христо Ботев ли? Защото има малки проблеми, доколкото знаем с тревата. Вие запознат ли Не, на Христо Ботев няма. Сигурно ще направим една тренировка преди официалното представяне. Ще видим в какво състояние, защото тук няма как да знаем в какво състояние е тревата. Така че ще се готвим или на Беркут или на стадион Пловдив.